Тогава ще научиш нов урок. Повтаряй след мен. Хакуна Матата. Какво? Хакуна Матата. Никакви грижи. Хакуна Матата. Колко мъдър съвет. Хакуна Матата. Май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна Матата. Хакуна Матата? Да, нашето мото. Какво е мото? Нищо, какво се моташ тук? Я слушай, с тези думи забравяш всичко на мига. Така е! Вземи за пример Пумба. Да, той беше един младок. Когато аз бях младок. Върха си. Мерси. Откри, че притежава чуден аромат. С лекота би засречил с него всеки примат. Аз съм финна душа, нищо, че съм тлъст. И боли, щом открито ме сочат с пръст. И бях сам. Той ме тъй сам. Я потъна от срам. Имаш ли срам? И не можех да мръдна. Горкият той. Поискам да... Ей, Пумба, не пред малки деца. О, простете. Хакуна Матата, колко мъдър съвет. Хакуна Матата, май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Вейте, най-върховната Стратегия. Хакуна Матата. Добре дошъл в нашия скромен дом. Тук ли живеете? Живеем където си поискаме. Дом е там, където дупето ти седне. Толкова е красиво. Гладен съм. А пък аз бих изял цяла зебра. Свършили сме зебрите. Или антилопа? А-а. Хипопотам? Не. Слушай, малкия, като живееш с нас, ще ядеш като нас. Хей, това прилича на отлично място за вкусотейки. Какво е това? Ядене? Погледни отблизо. Хубаво е. Като крехко пиленце. Лигав, но питателен. Това са редки деликатеси. Пикантно и много приятно хрупкаво. Много ще ти харесва. Казвам ти, малкият, това е прекрасен живот. Никакви правила, никакви отговорности. О, тази от уния спълнеш. И най-хубавото, никакви грижи. Какво ще кажеш? Ами, Хакуна Матата. Лигав, но питателен. Анте! Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия.